принцип и ще видим най-години по принципът на този начин. За това дискутираме най-много. Да, колега Шаглевски, директорката на някоя агенция е четвъртокласен службеник и петокласен службеник в Министерството за животна среда. Нам да има министри, има заменици, има помощници. Видела за решаване на проблема не носи четвъртокласен службеник в Министерството за животна среда. Кой няма никакви ингеренции, заедно с шефът на техническата служба, заедно някой, кой поправят линейните станции. Не знам, кой го донесе. За замалюване на явност. За нищо друго, кой няма никакви ингеренции, кой не може да реши никакъв проблем и кой не може да реши да го отразикества да е пари за нещо, що ни тежи. Не си ги патите с останите предложи, защото вие не го предложихте тендера, то го предложи да началникът, а друг съветник го поддържа. Значи не го предложихте вие тендера. Тендерът го кажете градоначалникът, рече тендерът е от тях. И да му дайме време да се завърши този тендер и да ги видиме химическите субстанции, които е зараден въздух. А вие предложихте друго. Предложихте отделението за екология да изготви, сега ви не се всеки информация или не знам, що да съотвори информация, коя е гласът едногласно. За да днес, после година дена, ни кажем говорница, отделението не е екипирано. И дека не постои такво отделение, да видим ние сега како да го екипираме и той е наш проблем, защото това отделение не е екипирано. Зато спорудваме колега Милевски, за да знаем кой ще спорудваш. За да оса ни трага. Да не спорувам. Спорнахте за себе изтъкнување, спорнахте за себе промоция, некои други са овде кандидати за некои функции. Што избегуваат и се само изтъкнуваат. И на крај, кога зборуваме за диктатура, кога зборуваме за недемократија, не мислиме на оние големите кои се закануваат, туку тоа преоѓа во болест, кога и ситни гласоветници во локалните совети зборуваат дека кога ќе почнат да ги преземаат мерките, ќе започнат од ресторанот Корзо, затоа ти преведено немој да збораш, што ќе ги провериме како загадуваш и како славаш. Внимавајте на оно што го зборуваат. Јас така го толкувам тоа што го слушнав од вас, дека кога ќе започнеме, ќе видиме вие кај што работите, како работите и како загадувате. Пазари ќе проведе. Таму е работа. То мислим окупата на Добренянската инициатива и до никакви други структури.